Аз считам, че поради това, че подобно предложение би нарушило Конституцията на Република България, би нарушило правото на Европейския съюз и би нарушило Закона за пряко участие на гражданите. С всичките аргументи, които бяха изтъкнати през изминалите дни, президентът може да преразгледа своето намерение да внесе подобно предложение. И аз бих използвал случая да призова това да се случи, освен ако самото предложение няма за цел не провеждането на референдум, което според мен не е и целта на президента. Целта е да се внесе сериозно разколебаване в европейските институции за излизане на конвергентен доклад през месец юни, защото следващия доклад подлежи на разглеждане през месец декември, което означава, че 26-та година България може и да не бъде член на еврозоната, което е една, може би, от целите не само на президента, а на една част от обществото, подложено на сериозен хибриден натиск, но и на бизнес, който не желае да бъде осветлен. Защо според вас президент има такива цели? Какво дава основание за всички тези аргументи? На първо място, нашата конституция е категорична. Аз ще ви цитирам текстовете. Това са член 4 алинея 3 и член 5 алинея 4. Те много ясно и категорично казват, че България участва в изграждането на Европейския съюз. България, когато е приела международен договор и го е ратифицирала, този международен договор има предимство пред останалото законодателство. Точно преди 20 години, на 11 май 2005 година, Българското народно събрание с над 230 народни представители ратифицира закона за присъединяване на Република България и Румъния към Европейския съюз, където е предвидено България да е част от икономическия и паричен съюз. Този закон е ратифициран и то е част от българското законодателство, както и членството на България в икономическия и паричен съюз. 20 години България е с дерогация, което означава, че тя не е отговаряла на критериите за присъединяване. В момента, в който България отговаря на тези критерии, нейното присъединяване към еврозоната е по силата на договора и неговата ратификация, а не по волята на Народното събрание или друг орган. Нашият закон за прякото участие на гражданите казва, че референдум, това е член 9, алинея 4 от Закона за прякото участие на гражданите, референдум може да се проведе по въпроси, свързани с международен договор, преди неговата ратификация. Тоест, ако е трябвало да има референдум, той е трябвало да се проведе преди 11 май 2005 година. Такъв референдум, който не може да бъде част от компетенциите на Народното събрание, защото национален референдум се провежда по въпроси от компетенциите на Народното събрание, член 9 алинея 1 от Закона за прякото участие на гражданите, не може да ангажира Народното събрание да се произнесе по подобно искане. И аз призовавам Народното събрание да не допусне разглеждането на такова противоконституционно предложение.